Здравейте, приятели, и добре дошли в Були. Хей, приятели, може да използвате промокод LOGAROV19 за 10% отстъпка на игри, периферия и книги и всякакви други джаджи само в OZONE.BG. Така помагате на мен и каналът ми. Продължаваме играта, като отидем директно към следващия квест. Само че скоро става тъмно и ще се опитам просто да включа квеста преди да стане време за спане, тъй като ще трябва да спиме. А на никой не му спи в момента, мисията ни е точно ей тук. О, фак, имаме 5 секунди. Не, т.е. имаме около 10 секунди преди да трябва да спим. Ако успея да пусна мисията, ето я мисията. Окей, окей, окей. A little help. Нека да видим. Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty, such a jerk, man. Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. That'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. Here comes Jimmy. Just knock it off, Gary. You're out of line. Gary, това, че съм по чорапи, не значи, че не мога да те набия и сега. Girls dorm. Silly me. Shut up, man. You're boring. Boring? I'm ти, ти, приятелю, ти имаш проблеми. Добре. Можеш да разбера за какво дойдох тук? Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me. Forget it. It's cool. Anyway, I've got a good idea for some fun. Имам добра идея за малко забава. Really. Нека да отидем и да турмозим някой. Някой, който няма много късмет. Бездомник. Ма това е гадно, това не е забавно! Окей, нека да отидем. Надявам се, че бездомника ще набие този. Всъщност не знам, не знам това е мисията, пичове. Сега ще видим. Ще ти целуна, ела. Ужас, братле, ти... Хора не... Хора, Гари, не харесвам Гари. Окей. Добре, Пити е готин. А, пичове, в момента като е тъмно, дали ще им... нападна охраната, за да ни пребере просто да спим. Смайте 7 часа. Джимми, ти ли е студено по чорапи, бе, Джимми? Така. А, между другото, пичове, видях, че... О, искам само, че да ударят на тази топка. Yes! А, видях, че като цяло доста си изкефите на първи епизод, така че просто ще има поредица. Не бях сигурен, между другото, мислех, че няма да си изкефите на поредицата и не бях си, имаше супер много интерес. Даже повече от Far Cry, мисля, че... Си продължим играта, мен също доста ме кефи, супер ексайтен съм да я играя. И нека да видим какво ще правим с този бездомник, надявам се, че няма да го бием. Така. You're not very nice, Gary. Не си много мил, Гари, аз така мисля, Гари. О, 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 чакай, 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 чакай. Ай, пичове, то става тухла. Гари, братле, то ще приспи само с един удар. О! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here. Just get out of here, kid. Why should I? Because otherwise I'll kill you. Разкарай си или ще те убия? That's a long story. Къв ти е проблема? Дълга история. Имаш ли ликьор? Ами дрога. Тогава защо да не те убия? Давай. You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you. Този е ветеран от войната. But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff. Cool. Oh, това ще е яко. Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me. What, like how to get shot by your own side? Exactly. Добре, ами пичове, трябва да му помогнем да си намери някаква част за радиото и когато го направим, това ще ни научи на някакви готини нови бойни движения, които е научил в армията, когато е бил. И да, също така ще ни научи на Friendly Fire. Не, няма да ни научи на това. Така. Значи нека да му намерим Autoshop, магазин за коли. Би трябвало тук да... Да, изглежда са тук, само че не са точно тук. Оу, фак, The Greasers. Пичове, ти ако ни нападат петима, според мен ще ни щупат, така че... Оу, те са повече от пет, бе. Това е тяхната територия тук. Оу, трябва да се качиме. Оу, някой идва зад мен, някой идва зад мен. Качвай се, бе, качвай се, бе, братле, някой идва. Окей. Твърде жалко, че не можеш да се катериш по стълбата. Ако се качи, пичове, просто е така един ритник, просто е така би го ритнал от тук.
Само че мисля, че не се качват. Една от 6. О, има още 5 такива части, добре. Мога ли да? Пичове. Не, ако скоча там по някакъв начин, ако успея, ще пропадна, ще отида в синият ад, ако знаете от GTI San Andreas. Както виждате, тук е просто... Не, няма как да се скочи. Тук просто няма мап. Добре. Ами мисля, че трябва да се върнем. О, ма чакай, ние една по една ли трябва да му ги носим, тъй като в момента трябва да отидем при него, изглежда. Може би за всяка част ще ни научи на различно движение. Нека да погледнем. Със сигурност тя няма да дойда тук обаче. Сенситивито на мишката е много бавно, by the way. Уоу, ти цяло радио му донесе, бе. Time for some new moves, guys. Оооо! Hold, left, shift, upper... Оооо, oh, uppercut, пичове! Начихме uppercut, найс! Добре, явно винаги, когато искаме да научим ново движение, трябва да идваме при него. Или в момента... А, не, find more hidden transmitter parts. Значи в момента трябва да ги търсим, по принцип ни е пусната мисля, само че те са скрити и просто трябва да ги търсим. Окей, ами добре, пичове, ще отидем да спим в момента и да се преоблечем, защото краката наистина ми измръзнаха с тия чорапи, така че нека да го направим. Йо-йо-йо. Изглежда охраната не ни прави проблем, когато сме навънка през нощта. Явно може да си чилваме и така. Много кефе и това пътче от тука. Много пряко е. Тън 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 тън. Така, time to go to sleep, Jimmy. Оп, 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 оп. Така, само че искам да сменя дрехите, нека да си... Или поне да сложим обувки. Искам да някакви панталони имаме. Тайти уитис. What? Без панталони? Пичове, знаете ли? Е, това ще го взема. Ще бъдем без панталони днес, обаче ще бъдем с обувки. Така, тън тън тън. Classic white sneakers, hell yeah. Окей, okay. Това ще ни аутфита. Хора, съжалявам, ще го смена след малко. Може би в другото видео. Айде, лагай, бе, ти докато се наконтиш. А, добре. Дън, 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 дън. Мисля, че охранителя би се скефих на малко сърбящ прах. Вие как, какво мислите? Не, не, не го, не, не го, не! Опа! Бягай, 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 бягай! Трябва да се бъзикам с тия. Някой път ще ме хванат и така и ще стане нещо тегаво. Абе, ако ни хващат много пъти, дали става нещо? Трябва да пробваме някой път да ни хванат и така няколко пъти. Save Algy. Спаси Algy. Чакай, Algy, не Algy, нали Algy беше много момиче от миналия епизод. Algy. Algy, окей. Това мисля, че е сърбящия прах. Everyone is talking about you. Oh, are they? Какво говорят за мене, бе? Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary. Socio what? Sociopath. It means... Never mind. Forget I said anything. Да, Гари е такъв. I need you to help me. Wait. You need me to help you? I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker. Do I look like a librarian? No, listen. I need your help. Прилично ли ти на библиотекар? Walk with me. I'll pay. Walk with me. Fire walk with me. Are you crazy? Make it 5. No. 2 bucks. Пичага много си ефтин, $2. 5 лева, братле, го правя. Значи, пичове, трябва да му помогнем. Трябва да върна някакви книги в тази библиотека. Само че книгите са му в скафчето, но него го е страх да отиде, защото го турмозят други хора. И ни каза, че ще ни плати $2, но разбира се, ние не се съгласихме. И сега ще ни даде 5. Окей, значи трябва да отидем. Така, до скафчето му. Окей. Окей. О, ето го и първият побойник. Знаех си, че ти ще го нападнеш. Не, не, бе, не, него, бе, не, Algy, бе, не, Algy, бе, не го цели него. Не. Пичове, как се сменя? Не мога да го... А, ето, окей. Okay. Повече няма да станеш. Аре, падай. Окей, okay. Айде, Algy, въртле. Пикали ти се, бе. Аре, отивай тук въгъла. Може да ходиш въгъла да пикаеш. Идвай тук. Никой няма ти кажа нищо. Добре, ще се смеят малко, но... Какво се смееш? Съм погаши ли, бе? Искаш ли проблема? Проблем ли имаш? Ха!
Кой сме сега? Оу, даже взех... Оу, побойници, пичи, още побойници. Ей, трябва да пробваме апъркъта. Пам! Апъркът. Уоу, бие доста демидж. Ето, ще го унижим. Знаете ли, ще го унижиме. Как беше с пейса на края? Не! Не, Анджи, няма да унижаваме Анджи, не! Добре. Окей, унижаване. Оооо, гънахме му ръката малко. Изключихме му ръката просто. Ауджи се кефи. Оооо, ма ти още ли искаш, бе? Да. Стой долу. Окей, Ауджи, давай. Искаш ли сора, братле? Като гледам, доста сора попиваш. Хора, вижте му панталона. Вижте му гащите му се виждат просто. Наистина трябва да отидеш до Кенефа. Окей, бързо, айде. Път за Ауджи. Ще се напикаят гащите всяка секунда. Така. Абе, пичове, те са му набили доста демидж, бе. Вижте колко лоу е. Вече се напиках веднъж този месец. Добре, ей. Абе, приятели, ние имаме час. Предполагам, по-важно е да закараме Ауджи до туалетната, отколкото да влезнем. Оу, не! Оу, не! Оу, не! Хей, спри да ме гаделичка, ще ти покажа какво! Спри да ме гаделичка, ще вие какво правите тука, бе? Какво правите тука, бе? Ей, виж ги тях! Това е мъжката туалетна. Так, какво прави тука? Пичове, трябва да пребием охранителя обаче, знаете ли? Трябва да пребием охранителя. Не, не, верно ли ще ни хванаме, бате? Е така. Много тежко. Ами... О, в момента влезнахме в часа, в който трябва да влезнем. Той ни вкара. Час по биология номер 1. Пичове, а вие влизали ли сте в час по биология по гащи? Ясно. Но трябваше да го направя. Complete the dissection. Какво е дисекция? Пичове, ще правим дисекция на нещо. Use pins to secure frog in tray. Ами явно ще режеме тая жаба. Добре, трябва с тези кърфици да я забудем първо. Така, use scalpel to make an incision. Бля? Не харесваш ли да режеш неща? Не. Професор е лут и е гнусен. Както и тази жаба. Use forceps. Би трябвало да е това? Пинсета ли е това? Какво е? Чуете звука само! Хора, ако имам такъв час наистина в училище, няма да влезна. Няма, нищо не ме интересува, а няма да го правя. Много е гадно. Използвай лупа, за да намери сърцето. Вижте, това е сърцето. Прилича ми малко на мозък, но... Добре. Нека да извадим сърцето, така, с това ли? Да. Сега намери стомаха. Добре, показах червата първоначално. That smells great. В момента мога да усетя миризмата на това нещо, не знам за вас. Мириш отвратително. Мислих да ям нещо след видеото, обаче... Обаче май ще го карам само на вода. Дори и чай няма да си направя днес. Така, сега какво? О, трябва да намериме... Добре, I guess this is it. Patience, Hopkins. Търпение, търпение, добре, добре. Имам търпение, щом не съм повърнал сега в жабата. Окей, нека да го извадим. Опа, не с лупата. О, не, не го режи, извади го. Добре, сега като накрая, мога ли да се изповръщам в жабата и да я затворя отново? Мисля, че това ще е готино, смисъл. Добре, шестица. Окей, okay, само че искам да си довърша мисията, жалко, че сега трябва да почнем от начало. Ме. Muscle shirt and locked. Някаква нова тениска. Оу, дрес код, пичове, в момента охраната ме гони, защото съм по гащи. Добре, знаете ли, искам да открадна някой чекмедже. Тук мога да се крия обаче, искам да открадна. Искам да направя мизерия, много съм гаден. Хора, това е гадно, никога не крадете, смисъл. Мизерно е. Освен ако не умирате от глад и не сте яли 3 месеца, тогава вече може да откраднете нещо от някой магазин за бързо хранене. Булуорд худи! Оооо, гебихме свитчер! Пичове, много искам да си облека свитчера между другото. О, ладно да обереме и това. Много е заребяващо. Тази игра превръща децата в клептомани според мене. Опа, хвана! Оу! Охранителят не ме видя, това е готино. Ледерман джакет, оу, някакво якенце. Готино, готино, пичове, ще флекснеме много. Така, има ли още нещо, което мога да обера?
E tu qui vai, yes, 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 opa. Чека, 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 чека. Ей сега директно отиваме да видим новите дрехи и след това пускаме мисията. Само да видим какво ще има тук. Оу, кутия с шоколад, може да ги подарим на някое момиче. О, ти обичаш шоколад, нали? Ти обичаш шоколад. Имам нещо за тебе. Хора, искам да ни подаря шоколада. Искам да ни подаря. Гледайте сега. Какво става, бе? Това е първата ни любов. Буквално си мислих за теб, когато ти купих тази кутия с шоколад. И не я откраднах. О, дори няма да ми дадеш целувка. Йее! Това отвратително, повече няма да го правя. О, дори съм погащя, разстига да е! Какво правиш? Аз май те изплаща, ти май се шокира, като ми видя погащя. И аз мисля, че тази се шокира, като ни видя погаш. О, не, закъсняваме за час, нека да влизаме. Час по музика номер едно. Музика, това ще е интересно. Готина тениска. Това не е тениска. Добре. Какво трябва да правим тук? Трябва ли да пея? Ако трябва да пея, ще го фейлна инстант. О! Чук, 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 чук. Left out. Чакайте, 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 чакайте. Окей. Не! О! Всъщност не мога да гледам камерата, фейскама и да ги цъкам тия, но ще опитам. О, не! Това е много забавно и удовлетворяващо. Да, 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 да. Да, да, да. Добре, винаги си мисля, че свършва, има още. Край, знаех си този път вече наистина. Окей. Шестица. That was actually on time. Успях да ги направя на време, макар че не влезеш на време за в час. Pinky Burcher. О, отключи може някаква тениска. Розова тениска. Пичо, искам да хора да си вия новите дрехи между другото. Директно отивам на там и след това пускаме мисията Safe Audio. Разбира се, ще изрежа до където бях стигнал преди малко, когато ни хванаха в туалетната. О, това е ужасно. Muscle shirt. Това е много грозна тениска, хора, в смисъл не бих го носил. О, свичера, който откраднахме е много як. Якото, което откраднахме, о, якото е още по-яко. Music и шоу, о, пичове, пичове, това ме кефи. Не ме интересува, тази ме кефи. В смисъл не бих я носил и така, наистина, но за играта е окей, за играта ще... Няма да я сложа, сега ще сложа. Искам як, не, свичера, свичера, за сега свичера ще сложим. Така, свичер, нека да си сложим. О, с дънките сме много готини. School slacks. С дънките, с дънките. И кое е друго? Може би някаква друга шапка. Само че нямаме. Ами ще бъдем без шапка за сега. Ей така, много сме тегави с тази гола глава. Какво мислите? Много сме лоши. Добре. Чакайте, аз мислях, че мисията беше тук. Явно не е била тук. Окей, до тук бяхме стигнали миналия път. Хе-хей, спри да ме гаделичкаш. Ти ми изневеряваш. Чакай малко, дори след бомбоните, които ти купих. Абе, ти верно ли, бе? Абе, имам слабо сърце, бе, за какво го правиш, бе? Леле, добре, че бяха тия, леле. Леле, чакай да я го върна със сигурност. Само че, не имаш да я го върнеш. Да, ще го върна, но знаете ли по какъв начин? Повече няма да ги давам кутии с бомбони, така ще я го върна. Ще ми изневерява тя. Развратница такава! И то в мъжката туалетна! Аре, пари в пикнята, бе, брат! Абе, пичме, мога ли да използвам писуара? Трябваше да използвам този писуар, сякаш така върху него. Това е ужасно гнусно. Това е ужасно гнусно, пичме. Не може да се използва тоя. О, фак, охраната идва. Не бях аз, а току-що се сбиха тия двамата. Явно не му пука. Колко време пикаш, бе? Добре, Алджи,
Добре, това ли е мисията? Просто трябва да го оставим в туалетната, майче не. Какво ти каза ли нещо? А каза ли нещо? Стой там. Мама ми каза да си измия ръцете. О, добра идея, ще си ги измия. Че и аз ходих. Ама чакай, аз не си ги измиях, аз само пуснах водата. Явно сме преклено готини, за да си мием ръцете. Добре. Сега. Най-сетна до шкафчето му. Само, че преди да отидем до неговото шкафче. Тоест, докато той си взима нещата, аз ще убера това шкафче. Много съм гаден, нали? Так, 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 так. Так, опа. Так, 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 опа. Найс, найс, найс. Какво взехме от тука? Кутия с шоколад. Ооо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 Да я дам на онази веднага, разбира се, бле. Всъобщо няма да я дам на нея. Някой друг ще я дам. Ще кажа на мама, че не всеки в Булуорт е гаден. Добре, ами получихме респект от зубарите и получихме дисреспект от хулиганите. Добре, добре, добре. Ами пичове, ще мина още една мисия между другото. Нека да излезем другата отвън. Так, пам. Искам и се да мина първите мисии, за да може да излизаме вече в града. Имаме една в дясно, една в ляво. Знаете ли, ще отида в ляво този път? Така. Не, знаете ли, ще отида в дясно, другото видео ще отида в... Не, айде в ляво, тъй като в ляво не сме ходили на мисия. Това е в женското отделение. Опа, окей. Приготвил съм си кутията с бомбони, така че... Нищо, когато винаги стане въпрос за бомбони. Харесвам ти дрехите. Е, аз пък не харесвам това, което правиш в туалетната. Мисля, че ще си бъдем верни, но явно не. Кво е това? Десайда, тук ли има нещо? А, добре, какъв е проблема, че изритах кутията с яйцата? Пичове, трябва да лягаме, обаче искам да пусна мисията преди да... Трябва да спиме бързо-бързо, този ни гони бързо-бързо-бързо-бързо. Оу, не. Оу, момче, в женското. Пичове, не може да пуснем мисията, вече е тъмно. Искам само да експлорне малко ето, поне първия етаж за сега. Тихо бе! Опа, опа, опа! Някаква лелка ни подгони. Това изглежда като супол. Бихте ли го яли? Така манджа от суполи. Между другото котката ми, не знам дали се вижда на фейскама. Е така... Просто седи тук и гледа. Явно е интересно на нея. Имам си още един фен. Готино. Добре, о, мога да пусна тази мисия докато е тъмно. Defend Bucky. Sorry about that. Out. Мъртле, не си забавен. Trying to watch this. Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes? Does that fuel your filthy little fantasies? Gary, just get out of the way. Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. I'm just toughing him up. Ow. Turn him into a man or a boy. Прави го мъж, не го правиш мъж, братле. Ти си, ти не си мъж. Hey, Jimmy. Дори. Hey, Petey. Този е наш човек. Good to see you. Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Oh, Max, ще се биеме с тези... Please? Why don't you go yourself? I've got homework. Значи, някакъв си Бъки е отишъл до магазина за авточасти и не се е върнал. Този път обаче искам $10. Now run along, peace stain, before you mark the carpet. Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours. I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork. And what are you gonna do? I've got planning to do. Чакай, иска да превземе училището, един вид териториите. И сега иска, и той също ме надъхва да отида при тези скожените яхта да ги понатупам, за да един вид вземи тяхната територия. Но, да, ще видим как ще се развият нещата. Здравейте, господине! Hello, officer! Е така, hello, officer of GTA San Andreas с базуката на рамото. Hello, officer! Have a nice day! Good morning! Бъки! О, хелта му спада много, много бързо. Бам! Опа, това има тука. Come on, Bucky!
Оу, пичове, пичове, никой не атакува Бъки. Никой не атакува Бъки без моето. Оу, хвърлих някакви топчета, тия си спопребиха. Аз също с тях. Вижте как парат просто. Уу! Давай Бъки, удари го, давай Бъки, защото и мене нападнаха. Дай, оу, някаква отваря има тук, искам отваря. Оу, пичове, скейтборд! Пичове, скейтборд! Искам скейта! Как се взема скейта? Бъки! Да не би това да е мисията, в която ще вземем скейта. Ооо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 Малко топченца, Айде, парайте. Оу. Имам бухалка, искам бухалката. Как си имам бухалка? Пичове, не знам как да я взема. Май с аут. Еми, пичове, не мога да взема бухалката поради някаква причина. Оу, ес. Оу, е, това е готино. Найс. Аха, значи ти още дори не си взел тези части, които ти трябва. Тук според мен ще има поне трима. Да, чувам ги. Или пък не, няма никой. Не кабела. Хора, е така, котката тръгна да гризе кабела на слушалките някакво. Само изведнъж гледате видеото, гледате котката ги гризе ги тук, аз не го виждам и само просто спира звука от слушалките. Добре, с R значи се взима. Само не пипай кабела, моля, защото ще се караме. Много се надявам да мога да взема скейта сега. Уоу! Чупих си бухалката. Uppercut! Оу, найс. Оу, фак, Бъки. Давай! Искам да го унижа, но не мога. Вече го пребих. Скейтборда! Искам скейтборда, пичове! What? Яхте ли го? Найс. Плюс 5 респект от нърдовете и минус 10 респект от хулиганите. Добре, но по-готиното, че имаме скейтборд. Значи как се кара скейта? Така. Pressing and together. Space Oli и Shift Stop. Добре. Това е много готино. Това е много готино, пичове. Само си представете като излезнем и като почнем да ходим по улицата навънка. С скейта би било доста яко. Уху! Ха! Абе, дали ще ни гонят заради скейта? Дали е забранено карането на скейт в това училище? Знаете ли, искам да опитам да скоча върху рампата. Само че няма да стана от тука. Добре. Искам да направя грайнд на рампата, само че не знам дали ще стане. Уу! Окей, направих 180, но не направих грайнд. Аз съм сериозен, аз не искам да направя грайнд на рампата. Така. Уре, братле! Какъв ти е проблема? Мога ли да се бия с скейта? Не, майче не. Окей, да кажем, че това се брои. Фак, в момента с фенери, знаете ли защо? Защото вечерната час просто дойде и трябва да бягам и да започна да спи, защото Джордж ще ни хванат. Не, бързо. Окей, лягам си, отивам да спинкам, добре. Тук е позволено да се седи. Окей. Ами, пичове, ще приключвам. И току-що осъзнах, че фейскама не е снимал последните няколко секунди. Ще приключвам този епизод тук, надявам се да ви е бил интересен. Аз бях Огаров, ще си следващия път, Аро Тогава, както винаги. Peace out, чао!